100 пъти ще върже. Аз не мога да разбера за тези хора привилегии ли има, кой има? Няма някой път в една къща, като се напъме е по-добре. Така да са дразни да си Освен ако палим нямат игрите, задачи. да направи да, тъпа игра просто. Някой път да я прави. We will be taking off soon. Be prepared. Ти поне успях да фаниш оръжие? Какво? Пламене? Ами аз фанах бизон, И ама пак те няма бе на стреба. тук съм, бе. Не чуваш? Пак ли те няма, пламене? Че съм мутнал нищо, бе. Не съм се мютнал, бе, брат. Говоря. Еми той... I need consumables. От ми праща, че не цена. Да. Виж микрофончето там, слушалката. Не ми се слагат другите. Защото те са на място на зарядното. Не, има смисъл горе, къде ти е слушалката на той. Не, това е тук, където ми на ръката по някой път прави проблеми. Пак ли починки, бе? Ти да се зареди май са починки. Кой, аз ли? Сега това починки, бе? Той ни дава оръжие. Аз затова се дразня, бе, брат. Не, че май стави да се меля. Да фанем оръжие и да ходим. Ако ще е жилетка да съм, да имам оръжие в ръката. Хората са мислят за играчи така, помярите. Количката, ти е ботове. Мама ти да еба, копеле да еба. Видя го и го фръкна напред. Той се заби от другия край на дете. Там на манта случва той. Копеле мръсно. Колко отучи? Да отивате, басам ги, майка, аз кацам на къде почна вече. Аре си кир, къде горе ма фърли, бе, колко. Майко, колко хора кацнаха тук. Айде пак честито. Пак няма оръжие. Няма. Тя се еба до дупката игра, няма да е оръжие. Това на кози. Тихо, пане, Идваме. До. Marked a location. Че нямам кил, нямам нищо. Дума на кадриятка. Браво, бе. Ето тук ако притисам ме мръсне рабен. Мама ти мръсна. Нека да му е гадно. Кой са? С хилнете са, колкото си може. Нямам нищо за хелване, нито за такова. Аз съм с един умрял DBS. Трябва ми оръжие, човек, няколко. Оръжие ми трябва автоматично. Боже, какъвто лърди съм го взимал, бе. Тук има бандажи, това. Аз се хелнах малко, бе. Добре.
Тук някой има наблизо. Тук около мен има някой. Екаре бе. Добре, чакай. Чакай. Watch out! Watch out! Боже, той на едно. Толкова и оръжие да имаше му го взема. Гети. Томсън, Момсън, всичко взимам, брат. Ако ми намерите такова някъде е такова, бизон, кажете. Аз много играя Да. бизон. Watch out! Watch out! Добре. Откъде се стреляш я дай пак марка, че не гледах, докато взема оръжието. Добре. Няма страшно. Той пламен е близо. Тук имаш каска вторлива. Watch out! Watch out! Имам каската, имам. Тук имаш мутрон. SMG, кой е това? За глушителя? Да, за той го малки. слагам. Да. Да, ще го взема. Тук до нас са. Горе в синята къщица, високата. I got Дай му марка, дай му марка. supplies. Watch out! Watch out! Там ми се чува. Остави там за глушителя, дай ми го за глушителя, дай ми го. Да, горе. Малко съм го накъртил. Ей, той ми хвърли това, бе, дева, майка му, дева, към бъде. Още един в малката барачка. Е там. Дай марка. За тебе, Кавказ. Awesome! Awesome! Откъде ма цапнато? Отгоре. Влез вътре. Да. С кота май. Се видиш с УМП. Да. Ох, твоята мама! Зад оградата Watch вънка. out! Браво. Дигай пламен да ме дига. Thank you. Thank you. Ще идвам. Ще Не само можа да да сваля се... малко. Не можа да взема този емка ли имаше, кой имаше? Бе, бракон, букук да еба, на каширано кашенце да еба. Ще умра, бе? Идвам бе, спокойно бе. Имаш още кръв бе. Добрата беше, не го знам. Маршата долна. Насрам. Thank you. Thank you. Като не можеш да играеш така, ще кашираш. Тук има калашник. Не, аз с оръжието съм добре ли?
Къде отиде то мизерник, дето смоли да еба неговата мама, да Няма, еба? той го довърши. Още някой има тук. Отвънка. Бот ли е, какво е? Watch out! Watch out! Добре. Ох, Скар. I Да. got supplies. И сега ще мога малко да кажа, че съм за разпореждането. Само жилетка няма. Жилетка няма и патрони за бизон. Ако видите някъде маркоче. За сега май да. Да. Ти даже си закъснял. Да, точно. Браво. За сега е спокойно. Скоро ще идва. Разбира се, че не трябва, как да не. Аз се търся тук жилетки, бе. Че за жилетка ли ще ги дадеш, бе? За какво да ги дам? За оптика, за жилетка и готово. Аз на другото издържам. На всеки вид напам, друг издържам. Ела тук, ела. Аз съм тия. Виж, че сме близо един до друг. Фърлям петица с патрони. Майка ти да еба милион бизони ми даваш. Дай ми такова за патрони, бе, мишка. Ей, къде ще се намерих. Промоция. Оле. Сега си взема емка тогава. Ако не намера. Баги Емка няма да намериш. Marked a location. На дроба ли? Дай, взимай флера, айде дойди. Тук идва, да мине. Не. Ти не взимаш това ли, бе? Как ще оставим меги, вече? Чай го взема аз. Няма да го оставим. Аз пари изобщо не съм харчил. Търся си директно. За какво че се? За оптика? Добре. Ела, на магазина направо. Чай аз дум на колички, аз дум. Там жълта сграда. Watch out! Пламене, трябва ли ти някаква оптика, братче? Да ти дам, дай ми някаква друга, ако искаш. Не ми трябва оптика, трябва ми снайпер. Търся кар, мар, нещо, кунде. Ела да си купиш, бе. Ай къде? Заглушила. Awesome. Чули ме, бе? Да. Ела да си купиш така. Ако имаш оптики там не знам. Аз оптика намерих. Смица намерих. Какво тогава? Нищо друго не сте, айде. И ти тук всичко тараше да ти е педалчета. Оставих ти на маркета, поправи се. Сега. И най-накрая. Двойка. Какво двойка, бе? Жилетка. Да лагова, човек. Ние сме тук. Аз съм с всичкото ми е тройка. Ще ме едат до докато път. И раницата ми е тройка.
Пламене, Да, ти на кой свят си? Айде идва, бе, 51 пари заради останалата маркета. добре бе, Той добре. ходи да търси. Гледай, Викам кара, ако има да ни купувам бе. а за кой да ни купуваш, бе? Тук още един. И патрони за 5 петици такива. Не, птици не ме трябват. Девятка ми. Ко стана, бе, майка ви да еба този път? Играта, като ни даде оръжие и го изядахте веднага. Бокуци. Ма като нямаме оръжие, сте големи мъже. Фърнам тройка на магазина, който му трябва. На 27 месеца съм този път направо, не му повярвам. Има и заглушител за АР. Кой е това АР? За калашник. За автоматично впечатка. Не. Казахте, бе, човек, че там има. Има ли човек? Трябва да намерим кола и да се махнем. Ма има, там има. Marked a location. Marked a location. Да. Ми можеш сега? Не, отзади Само- има Marked a такова. location. Отзади има Marked a друг дроп. location. Да се насочим на там, там ще има хора. Да го лутват, със сигурност. Творка има. О, не мога да взема, хайде като иде. Аз се дадам вас. Ние като си ги нагласиш и става работа. Супер. Аз съм на нула. Пламене, он е кил, ти си го взимал. Кой е кил? Един кил, ти си го взимал. А, може Може поне един да смогна да убия. Къде отиваш, бе? дропа, бе. Дропа директно го лутвай. Жилетки, каски, маски, дай. Е да обикновен Директно ще го лутвай, айде. Че ние сме готови. Това аз. Ай, Костюм, аз съм готов. костюм има ли? Не. Не. Еле! Не мога да натисна. Ти ли караш, бе? Аз не искам кога аз да карам, майк. Викам, пусна на тази кола. Прави каквото си иска. Да. Точно пред скул, където е, нали има и къщи там. Там спри. Да, Там ще го заби зоната. Ама не ги се заби от скул. Няма да им ходя на крака се. не, още по-назад. Не. Напред. Виж ми марката Дай къде е. сега. Дай сега напред. Само напред. Само надясно малко, надясно. Така, само напред се. Ето ги сега. Тук има човек. Човек имаше. На малката каштурка. Той Има. това даже дойде. Пламене. И то кил ли Сириан искаш, бе? принц. Голяма гадина то пламен. Честно ви казвам. Или го отрепим, или казвай за мен е тако. И да съм. Маркирай си ги. Няма, бе. Няма проблем, ще го съчу. Marked a location. Marked a location. Не. Той. Всичко е отворено, той е боковия лутъл. Бейби го в майката, бе. Дайте да се махаме от тия къщи. Тая кола има много малко бензин. Нашата колко има? Наша е пълна. Не е пълна, по-малко е нашата. Она има много малко повече.
Къде фърля, бе? Пет. Къде го фърля? Пред нас на Розок от другата страна. Тази посока. Карай направо леко. 295. Карай към той. Не мога да ме, трябва да ме намеса. Наляво. Не, тук ще паднеш водата. Към Розок, бе. Няма Към да Розок, падна, към имам магазина. мост, бе, човек. Към Розок, към магазина е Watch тази out. червената къща. А искаш там да отидем ли? Да, той тук ще падне и дропа близо до нас. Той флеера от другата страна. Ека и го дропа зад нас. Marked an airdrop. Къде е това зад нас? Marked an airdrop. Ека, дай ще го и маркират. Да. Там мъгла нищо се не види, човек. Оти да изстреляш. Той е на магазина. Някой да не му хакне в гръб. Майка ви, чекярска мръсна, че се ядосам. Няма. Ала, Пламене, така ще тръгнеш да стрелям по тебе. Пойма? МК. Войня. Си го набута. Нямаше ли Мгм. костюма зеления? Не. Да, магазина 100% ще излизам. Аз искам да се качиме там горе. Marked a location. Marked a location. Къде горе ще се качваш, бе? Тя зоната ти от този край, ти искаш от другия край. Зоната ще ти е от този край, Пламене. Тихо. Що от другия край да минавам? Не, бе, брат. Виж къде ти е по-малката част. Сега ще видиш. Имаш много малко време даже. Аз стоям от другата страна и тук до Аз дървата. си тир майка ти да е, бе. Наистина го даде от другия край, бе. Ще спрем в дроба. Това е Пламен. Това е Пламен, да. Вляво. Подмина. Мотор спре някъде тук. Те отсреща, къде бяхме ние. По тебе ли стреля, Пламене? Не, аз не го и виждам даже. И аз не го виждам. Той го видиш, видял. остане Зад за оградата. оградата. Ето е зад оградата. Еми, двамата сте снайперици, брат. Watch out. Ето има един при мен. В дясно ти се пада. Залегнала. Къде бе, брат? Пламен, аз съм до тебе точно. Къде го? Момийката. О, някой фърли от среща там, виж. Да, той взема колата. И на къде отиде? И палима майката. Marked a vehicle. Не Marked a го е вземал, бе. Зад Къде е. има толкова? Твоята мама. Прилечи димка тук. Чакай, че не мога, че отстреля като бясно куче да го е от Добре. бутука мръсен. Help. Ме няма нормално. сали. Ала, Пламене. На празно умрях да ева. Не си умряла. Те просто стреля в дървото. Иди го дигни него. Иди дигни него.
Димки фърли, човек. Умирам. Аз се заминах. Няма, той те тига. Чакай, ще пусна Димки. Еке. Там е за дървото. Виж го и не пада, бе. И измекера доле не пада. И молотов. Thank you. Thank you. Взема ли Димки? Фърли Димки. Не, фърли Димки. Фърли Димки. Сега ще го правим. Да те знае. Горе, плавно, Аз видя ли го? Сега ще го правим. Че го подмина. Спокойно, аз това искам да му излезна в гръб. Awesome. Awesome. Помия нещастна Thank you. курвенска долна. Thank you. Го еба майката да го еба, кобелето да го еба. Измекера долен. I got supplies. I got supplies. Абе, то може да е горе някъде, брат. Аз това гледам. Те са на сория хора. Заради го това, това снайпер. Няма проблем. Съм 3 на 7. Така. Ох, какво е тама, бе? Това е ботове накрая. Ние виж какво ме направи, какъв бозъл, човек. Боте, бе, брат. Awesome. Awesome. Бах, то бот, той те и гърмиш. We are number Цялата кръв ми one. взема. Да, скалаш сега. Ти вече не. Ти си на карта, бе, брат, нормално. Нямаш жилетки, нямаш нищо. Бах, We are number one. We are number one. 3 куршума направо ми еба майката. We are number one. We are number one. Няма проблем. До вечера, като се прибереш. Нали, взимахме се. Какво беше проблем? Качват се, още се качват. Има челон. Плюс 30 ми даде, бре. Защото се накрая и останахме малко. Зато и... Аз само двама отрепах цялата игра. И имам 4 асистенции. Даже 5 асистенции. Не 4.